В Мраморен право на глас имат 816 гласоподаватели. От секционната избирателна комисия уточниха, че жителите на селото са били активни още от рано сутринта. Очаквате ли изборния ден да завърши на време? А, да, той винаги си при нас завършва, нямаме такива продължения, но около 40% гласуване очакваме. Кога са по-активни хората тук в селото? Сутрин на обяд или при вечер? О, преди обяд. Как си го обяснявате? Ами защото са възрастни хора и минават до обяд. Хората имат своите надежди за това как животът им в селото може да стане по-добър. Винаги ли гласувате по време на избори? Винаги. Винаги не съм оставала никога да не гласувам. И за кмет, и за президент, и за това сега. Защо е важно да се гласува според вас? Да се подобри живота на България. Това пожелавам на всички и да се увеличат пенсиите, най-важното. Какво друго трябва да се промени, за да се подобри животът ви тук в селото? Да се поправят улиците, да помогнат на тие, къде не можат да работят, да ги помогнат с всичко, пожелавам. Да се надяваме, че ще се подобри този живот. Най-вече пенсиите, защото много се измъчваме, много безкрайно не стига до никъде болни хора. Какво друго трябва да се промени тук в селото? Да се промени обстановката, да има аптека, да има, че възрастните хора, болните хора не могат да идат винаги по Враца. Гласувам да бъдат и децата добре и всичко да има. Да има народа пенсия, да има работа, да има тия младите. Па ари нази не вече си отиваме. Да са живи и здрави като вази млади. Да има работа, да не водим по чужбина, да не водим никъде, да бъдат тук в България. А тук в селото какво трябва да се промени? Село трябва да се промени, много работа има, ама не стигате и пари. Какво трябва? Улиците, нали си гледал как са. Аз съм накрая, улицата не мога мини. Жителите на Мраморен се обединиха около идеята, че за развитието на България са необходими млади и активни хора.